Мусагеница е квартал тип Люлин, не знам какъв паралел. Виж са, обяснявам ти. Мусагеница, моето момче, въобще не е квартал тип Люлин. Глей са. Люлин се намира до парка, до Банишора, до фондови жилища, Света Троица, Расадника, Овча купел, Надежда. В смисъл, гадно място. Мусагеница, от друга страна. Мусагеница се намира, моето момче, ето тука. Значи искам да ти кажа, че тука няма слабо. Що не излиза Мусагеница, бе? Ей тия дървеница. Как младо сено тук? Вие нормални ли сте? Това е Мусагеница, бе. Ей, това е Мусагеница, бе. Даже е тука е метрото. Метрото на Мусагеница. Ето го. Метрото. Ей, това е Мусагеница тука. Не знам, що дървеница. Както и е. Това е Мусагеница, не гледайте. Ето тук е младо сено. Така, Мусагеница е до Люлин. До изток. И сега ще ви го докажа. Изток е скъп квартал. Така, отиваме в София. Продажби. Двустайка. Люлин. Ето ви ги Люлин 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 Люлин център. Това ли е Люлин център? Ох! Така, Люлин център. И търсим двустайка. Средна цена 1400 евро. Нали така? 1400 евро на квадрат двустайка в Люлин. Така, корекция. Махаме люлините и отиваме в Мусагеница. Както ви показах, това е Мусагеница. 2000 евро на квадрат. Така че, никога не си позволявайте да сравнявате Мусагеница с Люлин като стойност. Като стойност. Съвсем различни квартали са. Ти гледаш квадратната цена. Естествено, права пряко сравнение между еднакви имоти в Люлин и еднакви имоти в Мусагеница. Той наемната става човек. И въпреки това, ако тук дойдеш примерно и махнеш Люлин и сложиш изток, разликата е огромна. Средна цена 2500 евро на квадрат. В смисъл, това е 600 евро разлика само заради един булевард разстояние. Ако махнеш това и вземеш примерно изгрев, отиваме на 3400 евро на квадрат. Ако махнеш изгрев, сложиш лозенец, 2600. Изгрев е по-скъп от лозенец. Ако махнеш това и отиеш на нередута, Оборище. 2400. Докторския паметник. Какво? А подуяне? 1700. Make sense, да. Център? 2400. Докторски паметник? 4,3. Може да си купиш двустайка за 1 милион лева. 87 квадратни метра. 1 милион лева. Аре, 800к. Добре, бе, чакайте, бе. Аз моята топ двустайка. Колко мога да иззема? В смисъл, със сигурност няма по-скъп двустаен апартамент 60 квадрата от моя. В изток. 86-58, цена при запитване. 124-79-79-80-80-107-78-63. Човек, аз мога го шитна за 200 000 евро. На секундата. На секундата. А то дори е необзаведено. Копале, 200 000 евро мога да си взема за апартамента на секундата. На секундата. 3-5 на квадрат минимум мога взема. Е, баси майката, скандално. Манастирски ливади още по-ефтино. А, е хубав квартал. Мине Манастирски ливади, няма улици. Ако искаш да живееш на място, което няма улици, градски транспорт, детски градини, ясли и така нататък, да, ходи в Манастирски ливади.